Здравейте отново, това е Доброто Европа по Евронюз България. Важни международни теми ще обсъждаме в следващите минути, защото мой гост е професор Румен Кънчев, експерт по международна сигурност и геополитика, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте, професор. Здравейте. Благодаря за поканата. И ние благодарим, че сте тук. Изключително сложна международна обстановка. По много ключови въпроси ще говорим за Макрон и за всичко свързано с Украина, Русия след малко. Но ви предлагам да започнем с ситуацията между Израел и Хамас. Говори се за мирен план на американския президент Джо Байден. Възможна ли е нова офанзива срещу Хизбола в Ливан? Все важни въпроси, които говорят за това, като че ли, че напрежението в този регион не само не намалява, ами тлее и се увеличава. Какви са вашите очаквания? Моята оценка е, че американската администрация усилва натиска върху Нетаняху, за да приключи този конфликт и, както и вие знаете много добре, Джо Байден лансира миналата седмица един мирен план за регулиране на конфликта. Те не публикуват подробности на този мирен план, тъй като започват преговори, за да се реализира и враговете на разведряването в Близкия изток, вероятно, могат да се възползват, ако публикуват детайли. Но централният тезис на този мирен план е израелската армия да се изтегли от Газа, да прекрати за постоянно и окончателно бойните действия, като в замяна на това Хамас се задължава да върне веднага всички заложници. И сега започват разговорите около този мирен план. Сега, той не е много лесно да бъде изпълнен. Защо? Защото, както знаем, правителството на Нетаняху е много дясно. Там почти целият кабинет мисли като него за продължаване на бойните действия до унищожаването на Хамас. Така че той трябва да внесе този мирен план в правителството за обсъждане. При обсъждането обаче всички експерти, които познават добре Израел, казват, че вероятно правителството, част от министрите, от десните министри, ще подадат оставката и правителството може да се разпадне. Други смятат, че това е добър вариант да се разпада, защото пък те прогнозират, че Нетаняху има и резервен вариант да направи нов кабинет, временен кабинет с алтернативни министри и чрез този кабинет да продължи войната. Големият проблем обаче е, че в сряда в списание Тайм президента на САЩ Джо Байден даде едно интервю, което взе отношение по този въпрос и той каза, че вече ние в американската администрация имаме всички рационални основания да смятаме, че Нетаняху нарочно бави този провеждането и изпълнението на този план, като зад това седат изключително и само лични мотиви на неговото политическо оцеляване. От друга страна, ние имаме натиски натиск вътре в страната срещу Нетаняху, тъй като прекалено много продължава този конфликт. Никой не знае заложниците в какво състояние са, здрави ли са, грижи ли са някой за здравето им и така нататък. И от друга страна, от страната пък на американския президент, също имаме неприятности за него, защото ноември му предстоят избори и вече има едно движение сред прогресистите и особено младите, които не са съгласни с тази политика на САЩ да подпомагат Израел. Това започва да удря върху рейтинга на Байден, който ще се яви, нали, както знаем всички, на есента на изборите за президент. Въпросът е, че неговият опонент може да бъде президент и от затвора, такива са статиите и посланията от тази седмица. Говорим за Тръмп, който е известен с острия си тон и... Да. Независимо от възможностите на Тръмп, нали, на голям комуникатор, Байден има по-големи шансове, според мен. И Байден все още държи много козове, които той ще изиграе. Както виждаме, той вече започва плътно да участва във всички международни срещи, които повдигат имиджа му. Предстои срещата сега за Нормандия, която се провежда, 80-годишната, Джо Байден е там. Следва среща на G8, следващият в края на месеца. Следва срещата на НАТО на 4 и 5 юли. И Байден винаги ще играе там на първа позиция. Тоест, започва очевидно кампанията за дигането на имиджа на Демократическата партия и на Джо Байден. Така че същевременно обаче
в разговорите относно конфликта, израело-палестинският конфликт, се появи още един фактор. И това е, колкото и да ни е ясно, че е така и да е клише, това е Хамас. Представителя на Хамас в тези преговори заяви, че те няма да направят абсолютно нищо, ако нямат ясно подписан договор, че Израел спира военните действия и второ, че израелската армия се изтегля от Газа. Така че ситуацията е сложна и изведнъж се получава един такъв момент, при който Джо Байден отново започва да зависи от Нетаняху. Тоест, това е ситуацията. Другата война, която, за съжаление, години наред вече не спира, и като че ли малко анализатори имат смелостта да прогнозират кога ще дойде нейния край. Знаете, че вчера и Макрон, и Джо Байден се видяха с Зеленски, дойдоха и извиненията от едната и другата страна за забавянето на помощта. Изявленията, че ако бяха дадени точните оръжия на Украина, Русия нямаше да напредне толкова много в конфликта. От друга страна, пак от последните часове, Путин каза, че не се нуждаят от ядрен удар, за да победят в Украина. Как коментирате събитията там? Тук има две неща. Едното е Запада, другото е поведението на Русия. Не знам с кое да започна, но ще започна. Може би с Запада започнете, защото е интересно. Поведението на Макрон не се ли отличава доста от умерената позиция на Европа като цяло и на света? И защо се получава тази открояваща се разлика? Постепенно европейските държави озряват, че наистина те имат много тежък проблем вече с Русия. Окупирането на Украина от руската армия, превземането на Киев и така нататък, това е неприемлив вариант не само за Европа, но и за САЩ. Колкото и някои така анализатори на по-ниско ниво да казват, че Америка, ако дойде Тръмп, няма да се интересува от Европа, това не е вярно, защото за Америка Европа е ключов не само стратегически и военен партньор, но тя е и ключов икономически партньор. 66-70% от търговията на Европа е с САЩ, така че нещата там не са толкова елементарни. Същевременно виждаме, че постепенно водачите на Европейския съюз, Макрон и Шолц, се опитват да внесат един нов така елемент в диалога с Русия. И най-вече пример за това дава Макрон, президента Макрон, който, нали, предложи по-рязко, така се каже, намеса при превъоръжаването на украинската армия с системи, които са в състояние да удрят цели на територията на Русия. Американската позиция е по-предпазлива, тъй като според мен едно са изборите есента за Джо Байден. От друга страна, доколкото аз така се занимавам с експертната мисъл на американците, те смятат, че рязкото внасане на високотехнологични оръжия, каквито руската армия, нали, всички знаем, че тя е 10-15 години в технологично отношение изостава от американската, внасянето на такива оръжия ще ескалира, ще внесе елемент на ескалация. Затова американците са малко по-предпазливи. Но вече на срещата в Нормандия, както вие казахте, Джо Байден каза, че, нали, ние вече сме съгласни да удрят цели, стига това да не е Москва, да не е главната квартира на стратегическото командване на Русия, тъй като това вече би предизвикало съвсем друг развой на събитията. Появи се един коментар в Политико, всъщност тяхна информация, като се позовават на свои източници, които не назовават, че Макрон изнервя, цитирам Белия дом, с политическите си предложения за Украина. Възможно ли е да се стигне до подобно напрежение? Ами Макрон, моето лично мнение, аз много така не съм доволен от това, което той прави. Той прекалено бързо иска да победи сам Русия. Това не е възможно. Прави доста радикални така изказвания, без да са съгласувани. Например, централен стратегически тезис на отношението, нашето отношение на западните либерални демокрации към този конфликт е, че в никакъв случай не бива да се стига до военен конфликт между НАТО и Русия. Макрон сякаш иска да каже, бе, ако трябва и с военен конфликт, но трябва да решим той този... Той Москва го подозира в това. Да, и Москва го подозира и вчера... Вчера Песков имаше. Песков имаше
беше на 31-ви голямо интервю в света днес даде Лавров, който каза, го нарече с доста така груби думи, като самозванец, като човек, който няма много ум в главата си. Така че ние не би следвало да приемем всички тези тези на Макрон. И трябва да бъдем малко по-внимателни, малко по-балансирани в отношението си спрямо Русия. Същевременно обаче в руската политика започвам да забелязвам, това е едната страна, нали, американската и запада, но в руската политика има неприятни факти, които аз забелязвам. На 5-ти, например, май излезе съобщение на Министерството на външните работи. Ето го, да не би някой да каже, че... Ако искате да го покажа, да, не, аз лошо, за да се види... Аз съм шарил по него, но в това съобщение се казва, че Русия започва провеждането на учения с използването на нестратегическо ядрено оръжие. Така. И възниква въпроса за какво е нужно това учение, когато се води конвенционална война и всички казват, че не трябва да се стига до... горе главно това, че на външните работи. Добре. Когато имаме конвенционална война и всички лидери казват, че в тази конвенционална война няма да се стигне до ядрено оръжие. Те започват упражнения за двуседмични с използване, т.е. трябва да обучат или да подпомогнат своя състав, своите разчети на нестратегическите си ядрени сили. Малко по-късно, на 30 май, Лавров каза, че те са готови да използват ядрено оръжие вече, т.е. 20 дена по-късно, и посочи условията за спиране на настъплението на руската армия, което е частично в момента. И тези условия са две. Да се запази със сегашното състояние на линията на фронта и оттам да започнат преговорите. И второ, да се изтегли от Украина всичкото въоръжение, което е дадено от САЩ. Това са системите F-16, самолетите, изтребителите F-16, които предстои да бъдат дадени на Украина, и системата Атакамс. Сега, във връзка с изтребителите F-16, Лавров заявява, че те са носители на ядрено оръжие. И тук възниква един въпрос относно честността на руската позиция. Защо? Защото всички изтребители руски, които участват в този конфликт, от първия ден на войната до днес, могат да носят и ядрено оръжие. Първата атака, която беше направена срещу Украина, беше стреляно от борда на стратегически бомбардировачи, не с ядрено оръжие, с конвенционално. Това са стратегическите бомбардировачи на Русия, Ту-95М. Русия непрекъснато използва стратегически изтребители, които могат да носят, но не носят, слава Богу, ядрено оръжие. И сега изведнъж те поставят условието F-16 да не влиза на територията на Украина, защото той може да носи и ядрено оръжие. Така че започва се получава липса на координация в високото ръководство на Русия. На всичкото отгоре, както знаете много добре, вчера на форума, икономическия форум в Санкт-Петербург, изведнъж Путин каза, че ние нямаме нужда от ядрено оръжие. Нужда от ядрено оръжие. Ние ще решим проблема и без ядрено оръжие. И сега възника въпроса сега. Хем правите учения за използването на нестратегическо ядрено оръжие, това е така наречено тактическо ядрено оръжие. Хем Лавров казва, че ще използвате ядрено оръжие, за да поразите системите американски производство Атакамс и F-16. Хем сега вчера излиза, че няма да използвате. Какво ви говори всичко това? И понеже периодично идват така намеци и предупреждения от страна на руския президент и не само от него, от руска страна, има ли опасност за Европа, за България в частност? Ами това е много хубав въпрос за България. Ще ви кажа... Само, че имаме около 3 минути, да знаете. Ще ви кажа много важни неща тогава. Значи, първо, ще се позова на друг документ. Това е доктрината за използване на ядрено оръжие, която вчера цитира Путин на Руска федерация. Тя е приета с указ 355 от 2-6. И в нея се посочват случаите, при които Русия може да използва ядрено оръжие. И тези случаи са, ако на територията на една страна има какво си, примерно, системи, които могат да изстрелват ядрено оръжие, т.е. летища. Ако тази държава е така враждебна по отношение на Русия, тук 20 такива точки са избрани, тогава Русия
ще използва ядрено оръжие срещу тази страна. И той вчера каза, че щяло да промени доктрината за ядреното, за използване на ядрено оръжие. Възниква въпрос, след като тук са изброени всички възможни, не може да се сети човек за други примери на използване на ядрено оръжие, какво ли още ще се включва тази промяна? Що се отнася до България? Тя така или иначе, така, като се чете текста, излиза, че ние нямаме на нашата територия нито едно от тези обстоятелства, т.е. те нямат основание да ни атакуват с ядрено оръжие. Нямаме системи, които могат да изстрелват ядрено оръжие. Нямаме инфраструктура, която е подобна, която може да се използва с такива цели. Нямаме все още F-16 и така нататък. Финална минутка. Вашата прогноза за край на този конфликт. Какъв ще има ли мир и какъв ще бъде този мир? Ами, аз смятам, че Русия с всички тези мерки, които в момента провежда, руското ръководство се готви за един дълъг конфликт. Вече около 8% от годишния брутен национален продукт, по думите на президента Путин, се използва за военни цели. Така че те подготвят страната за един дълъг конфликт с Запада. Западните либерални демокрации, обратното, те смятат, че конфликта трябва да се реши с дипломатически средства, че трябва да се подпомага с всички сили на жертвата. В случая това е Украина. Знаете, че вече излезе решение за започване на преговорите по глава 23 и 24 за членство в Европейския съюз. Така че това са двете непримирими гледни точки. Ще видим как ще се развият нещата. Но все пак трябва да победи мира. Виждаме, че на конференцията, която се организира в Лозана, са се записали над 110 държави. И това са близо 70-80% от всички държави, членки на ООН. Тоест, има още един елемент, който трябва да посочим, а именно, че и може би това е отговора на тази изнервеност в руското ръководство, а именно, че все повече се сплотява общественото мнение около тезата, че трябва да се търси мир в Украина, а не да продължават тези военни действия и избиването на населението. Професор Румен Кънчев, благодаря ви. 9 часа, време за новини.